ще започна и нашето интервю с въпроса, който зададох на господин Янев. Позицията ви за Северна Македония, напрежението в областта София, Скопие през последните месеци е особено засилено. Каква е позицията на вас персонално и на български? Виждате, че в Северна Македония езика на омраза, който се насажда от много години насам, се превръща в юмруци на омраза, което в крайна сметка ние като българи не трябва да го допускаме. И позицията ни, че крайно време ние като държава да поставим ясни граници и да спрем това, да, като щрауси, да си завираме главата в пясъка и да оставаме едни политици, независимо дали от опозиция или управляващи в Македония, които едните явно опозицията не таят добри чувства към нас и сеят омраза, а другите демагогстват пред Европа, да насаждат лъжи и да тероризират нашите сънародници там. Добре, да се върнем тук, на местно ниво, на национално всъщност. Колко е важно да отправите едно послание към хората, колко е важно да бъде конструиран парламент след тези избори, защото видяхме няколко пъти неуспешни опити, няколко пъти спорове и постоянни дръзки в парламента. Какво е важно? Вие бяхте балансьор в български възход, имам предвид предишния парламент. Тази линия ли ще следвате и какъв е вашия призив и към политическите ви опоненти, и към хората? Виждате, че в 48-то Народно събрание свърши така, както с призивите, които български възход даваше от самото конструиране на 48-то Народно събрание, именно за диалог и за търсене на работещи решения. За сметка на това, първоначално се нагледахме на едни политически пиари, на едни флашмобове, ако щете, от най-високата трибуна в тази страна, но в крайна сметка всички достигнаха до извода, че трябва да седнем на масата на преговорите и да поставим приоритети. Дори самия разум, за който ние зазовем, някои си го сложиха и в слоганите на предизборната кампания. Така че смея да твърдя, че ние като политическа партия зададахме един правилен тон. И по 49-то Народно събрание ще следваме точно този тон и се надявам този тон да даде възможност да се направи правителство, коалиционно правителство, разписано с ясно коалиционно споразумение, което да търси, което да следва ясни приоритети. Защото работата на парче не дава стабилни и адекватни решения. Тя единствено само замазва положението, така да го кажа, и дава фалшива представа. Затова ние трябва да поставим няколко приоритета, национални приоритета, които за момента са свързани според нас с борба с инфлацията, и втория приоритет е с сигурността. Борбата с инфлацията, извинявайте, че ви прекъсвам, много е важна и вълнува страшно много всички избиратели в момента. Хората страдат от тази повишаваща се инфлация и намалената покупателна способност. Какви мерки ще предложите вие конкретно за борбата? Мерките, които предлагаме, и сме да твърди, че не сме спирали да предлагаме и са работещите мерки, още от 48-то Народно събрание, първо да се преразгледат компенсациите във вида им за електрическа енергия, какъвто е в момента, защото ние раздадахме едни 10 милиарда, които ги раздадахме в буфери, които не можем да контролираме. Визирам едрите производители, едър бизнес и търговци. И казваме, че комисиите не работят. Да, те не работят. И не работят не от вчера. Но основното, което ние като политици трябва да направим, е тези компенсации да ги дадем там, където има нужда. Нуждата е да бъдат не в буферите, а при хората. Затова ние от български възход, 48-то Народно събрание, апелирахме да бъде изпълнен и всеобщия европейски регламент, който гласеше точно това. Регламент 1854. Свръхприходите от електрическа енергия да отидат целево при малък и среден бизнес и домакинства. Дебело подчертавам домакинства, защото в България стана обратното. 10 милиарда, от които 2,7 милиарда отидаха в 30 фирми, а останалите 622 000 фирми какво взеха? Малки и среден бизнес е получил под 1 милиард. Така че това е първата стъпка. Друга стъпка, която аз казвам, че можем да направим, е българския народ и българските домакинства изплатиха скъпите инвестиции на фотоволтаични системи от 2007 година насам, които на година струват около между 600 и 800 милиона в зависимост от производството. Какво пречи на държавата
да отиде и да преговаря. Казва, че ще сложат таван на цени. Защо не преговарят с тях? Вече са ми изплатени инвестициите. Тези пари да станат половината, да останат в бюджет. И не приемам становището на служебното правителство, което казва, че нямат механизъм да влияят. Не, напротив, 10 милиарда раздавате за компенсации. Имате най-големия механизъм. Парите са при нас, при тези, които ни представляват и трябва да защитават нашите интереси. А когато те не се справят, редно е да бъде отчетен от този, който ги назначава. За да реализирате всички тези добри предложения, които имате, ви трябва доверието на хората. Какво искате да кажете на хората в област Благоевград, от където вие сте кандидат? Защо е важно те да бъдат активни на втория път? Важно е като цяло обществото, към цялото общество се обръщам, не само към Благоевград, хората изпълнят правото си да изпълняват правото на граждански дълг, да гласуват, защото само по този начин ще има максимална представителност в парламента. Иначе, какво се наглеждаме? На политически сили, които са с огромни проценти, а в същност представителността, която е на всеобщо гласуващите, е минимална. Следствие на което обаче, когато ние не гласуваме, позволяваме на твърдия вод да определя нашите съдби. Не, нашите съдби трябва да бъдат в нашите ръце. Затова на 2 април призовавам всички български граждани да излезнат, да гласуват с разум за България и за работещите решения, които смея да твърдя, че ние от Български възход предлагаме.